Мамо, знаеш ли, че тази напитка не само помага за кожа, ами за коса, ногти и коремче. Това е колаген Glow и съчетава цели 5 добавки в една вкусна напитка. В нея се съдържат колаген, биотин, хиалурон, витамин С и дори пробиотик. Ого, екстра. И? Правиш си една чаша сутрин и ако не усетиш ефект до 60 дни, ти връщат парите до стотинка. Съмнявам се, че ще си искаш парите, защото това съдържа най-висококачествения колаген, хидролизиран, пептан, произведен изцяло от пасищни телета. Пробиотиците тук са живи, също произведени в България. Аз лично съм много доволна, пия го от един месец, затова реших тази упаковка да ти я подаря, защото със сигурност видях и усетих разлика. Това споделям го с теб. Делете и вие една такава упаковка с вашите любими хора. И очаквам долу в коментарите и вашите отзиви за този колаген. Аз лично съм много доволна. Сега ще видим дали мама също ще е доволна.